Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Като днешните бяха направо уникални, предстои ви да видите. Вие ако желаете още епизоди на тези състезания, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня за раздаването на видеокартата и това, че остават 4 дни до края на теглянето. Така че ако искате да се запишете, първо свалете си играта Dice Dreams, която е мобилна и е напълно безплатна от линка долу в описанието. Второ, коментирайте това видео и трето, абонирайте се за канала ми, за да се запишете. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. А май трябваше да взема лъскавия вариант, защото имам всякакви закачени работи по себе си така, а той отпред няма нищо. Всички имаха закачени работи по себе си. Първо явно има начин къстъм коалицията ни голо извън състезание. Да, аз ги минах всичките, за да си макна тези резачките отстрани, ама... Не, аз не се занимавам с такива неща, твърда играчка е. Точно! Да, ето виж лъскавият вариант няма. Нищо. Гей да не изпуснеш чекпоинта, че е последния път. И двамата го изпуснахме. Кога бе, не съм изпускал нищо. Ей, брата, тъпия ти! Валяк! Валяк! Той е изтърва. Оп. Не, знаеш как хубаво влизах в завод с дрифт, ама това не знаех колко е дълго отпреде. А, да, няма добре, аз се махам с тази кола и съм на Sentinel Classic. White Body. Аз съм на Phantom. Така аз и с Sentinel караме с 190. Айде! Велик да не е Коледа, какво се случва? Защо ми даваш такъв Phantom? Да ми деш, беше дал със яйца поне. Така, с 210 съм. А така кървустове. Мале, да. Всички ме минават, след това се чувствувам. И даже се удрят направа. Леле, мале. Как направа се удряш? И че се удари в дър... един от дърво. Време за тега. Още една смяна. Някаква ефар. Спортна кола. Абе, брат, аз съм 20-ти. Там да си още седиш. Нямам смяна. Оле, Киро е с Днес, какво е това, бе? Да, Инфернос. Моля те, игра, дай ми нещо хипер бързо. И Киро тук още излетя. FMJ. Е, и пак е пред мен. Пак се удари. Еле. Да, аз май ще е лефна от това състезание. Да, fuck do you mean? Всякакви изненади навсякъде гледат само и дебнат да ме преебът. Кой бе? Всичко. Заправя някакъв забой, някаква изненада да ме чака на следващия гол, без да се вижда от другата страна. Ми... Заем? Трети препятствия, всичко препцакано, направо не мога да се играе. Аз нямам такива проблеми. И съм 14-ти. Дори не мога да настигна никой. Некви седани ме късат. Аз съм тука само за вартуки, бе, брат! Абе, брат, какво е това, бе? Един мотор колко много щеше да ми помогне тук да дръпна още повече. Добре. Аз не мога, няма завой на кой да не се удари. Еми, добре дошъл в моя свят, понякога. Дава ми най-гадната дъпстата. Супер кола за каране, после ми дава най-гадната спортна кола за каране. Аз съм с дъпстата. И ме минават като спрял. Дори не е спортна. Ай да ми дадеш опресор, да. Сега някога. Моля се. Киро, братле, ти се удари два пъти поне при мене. Защо си втори? Къде са останалите? И той сега ще ме мине като спрял. Абе, и той пак е със супер кола. Туризмо. Да, аз дето не мога да направя нищо цяло състезание, не ще ми пусне едно нещо адекватно. FMG не го... Не, приключих! Я се досай. Копе не карах направо, допрях се до стената, имаше някаква... Не, то нямаше нищо всъщност, но пак отскочих и ме обърна. Виживате! Айде! Какво айде! Каза? Лети! Лети! И да го стрелям на кул. Компютър ми завинаги. Оп, това повече не е видя. Мале, мале, мале! Добре, добре, точно на най-доброто място ми даде Vigilant-то. Нямаш право да ми даваш Phantom. Айде! Ардент! Let's go! Ама Киро все още е зад мен. Да, но те бие Киро.
Е, стига да е, това състезание съм безупречен. Това състезание нямам завой, който да не съм се забил. Еми... Последният завой беше... Нещото, което му отказа тотално. Не, ето сега дори като не снимам вече, давам ми чемпион, опитвам се да завия и се завъртам. Какво става? Да, си спукам всяко състезание, гумите ли? Май, май, за късмет. Касмяна. Моторетка. Добре, не е най-доброто, ама... Оле, чакай, че се ударих в този стълб с главата, без дискам. Газ. Ей, такива всички състезания да са ми пупо. Куда не получиш нищо хубаво повече. Стига да е, аз карах една дъбста вече. Да, една дъбста. Оп. Вигиланте не бях виждал от миналата година май. Ако ми дадеш още един път кола, която не мога да се управляваш, ще те щупя игра. Така, моторо поднесе. Въй, това добре, че не е контактно. Че щяха да ме направят на... Мене ми е бива повече на контактни, отколкото на безконтактни вече. Толкова съм жалък. Ужас. Да. Само признание ли чувам? Не, няма ми даш боулер. Само боулер няма да ми даваш. Не, брат, ето, получавам боулер и се завъртам. Не мога то. Е, с него да. Аз съм алергия, не, аз... Итали! Кво стана, бе? Брат, е Италия, брат. Съхни, бе, Василий, съхни. А, не! Махи се! Не искам да те виждам. Добре. Какъв те мръсно. Не знам, а имам 16 секунди предина пред втория. Виждам. Ка. Е, Италито не беше за много смяна. Следващата игра, стратегията ми е на втората, на първата смяна да съм зад 20 място. Круизър. Е, става. Вече е малко преди финиша. Ча получава крузър и вика, това е мит. Еми не, аз па искам крузър. Толкова съм изе нещата. Е... Абе, доколкото те слушах, не бяха кой знае колко зле. Напротив. Предпочитам да карам по-бавно нещо, ама да се управляват. FMJ ми е може би най-отвратителната суперкола за каране. Смяна! О, катафалка, чайче, старвак завоя. Първи завой, който не, да, какво искаш от мен да карам с две ли, бе? Втория е малко зад мен вече. Как не си свършил? Еми не съм с катафалник съм. Още една смяна, айде де! И завършвам с сърфър. Леле, добре, че ми го даре точно за... Точно за един чекпоинт ми даре сърфъра. Айде, завършваме с него! Мачкай! Ей, на кучи. Знаеш какво обичам да ям? Томат. Дюнери. Знаеш кое е мутатък? Пица. Дюнер. А знаеш какво нямаш от атака? Нямам пица. Не, нямаш домашен дюнер. Еми... Три дни подред... Вкусен, така, че... Три дни подред си правих домашен дюнер, я нищо общо с ти отмъг. Никога през живота си не съм си правил домашен дюнер. Защо ми е да си направя домашен дюнер, като мога да си взема готов? Защото няма нищо общо 10 пъти по-вкусен. Никога не съм ял домашен дюнер. И няма мазно. И кой има домашен дюнер? Когато си слоиш, аз ти го направих с пилешко месо, соса си за дюнер, кисели краставички, домати и картофки малко на фурна. Не звучи зле. Взимаш една пълнозърнеста питка. Тия за дюнерите или там как се наричат, не знам. Пълнозърнеста. Дам. Окей, интересно. Е, не. Е, не. Ти катастрофира, браво. Дай ма така професионалист. Млъкни, закачи ми се отстрани това! Затова взима и по-малката кола, която няма какво ли да се закачи. Нищо. И ти тръгна с пукани гуми. Е, прав си. Ама смяната е доста далеч. Е, аз... Но ме дрази първия как смело си пропуска чекпоинтите. Оле! Просто ми цепи завоите много умело.
А, не, ай лагин ли ще ми дадеш, бе, ти нормална ли си? Хайде, бе, мотор! Монстре! Абе, то било на оферта да си назад, бе! Ма да, бе, на оферта е! Айде! Просто не винаги, защото ако си първи и си получиш супер колата, пак ще си останеш. Да. Тук ще останете, всъщност никъде няма да останеш. Да, ще останеш на първа позиция, но ще я затвърдиш. Ти какво направи, ей, фърчулятка? Къде си, бе, ваген? Не, не, брат! Та го видях! Ей, ще се обръщам, спи! Това е тази катастрофа, това беше най-бруталната карма някога, ти лутни си, бе. Мале, Киро, днес има ебати късмета. А, да, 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 и сега ми даде брикейт. Ей, да ти съхне всичко! Мазата ти... чревоугодна... Човек, Киро кара чита! Аз карам зад него с... ужас, с... чавос. Брат, попраса, бе. Добри кейт. Само блока ще изпитвам с него. Монстър се наяде с джунера. Не съм се наял с никакъв джунер. Но като се... Той ме бута нарочно! Ей, свиньо! Ще те хвана някой ден! Не. Това го запомних, това го запомних. Е, сега като пута някаква друга хвана. Ще го изтъркуша целя. А той просто се заби. Брат, не завиваш патриот! О, там стана катастрофа с първия май. Първия май се удари. Киро май го съсухриха. Вака! Айде, FPS Антонио! Антонио Бандерас, давай. О, не. Изпусах чекпойта! Не виждам. Откъде минах, един господ знае. Ей, мене ме удариха тука! Стига да е, брат! Как? Как си имаш това завой тука, чак в църквата? Е, няма да се разберем така. Ти на църквата ли си, чак бе? Да, изповядвам се, паля свещички. Това не е църква, бе, Василе, бе, това е просто къща. Не знам, замязвам и на църква. Настигам те. Настигай ме. Ще кажа да ме сложиш, бе, до края на живота си. Сос ще няма да си сложиш джунера никога отново. Кукет! Дали бе? Айми на мен нещо бърза. О, кукомета! Ще фърчат джунери. Тоа, Кирчо е катастрофирал отново, момчето. Да, той само катастрофира. Кирца! Беги, аре да изпука тука! Отстъпи малко да минем, брат. Да не се чукнем с тебе, така да не направим происшествие. Смяаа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 a Какъв баран получи? Ще разбереш. 190. Като те настигна, ще разбереш какъв е банана. Чакай, че тука ще... Давай, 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 давай! Дъртни сам! Дъртни сам! Това стезание колко дълго беше, аз не помня. Дай да свърша скоро, защото след малко ще ти спревариш. Има смяна. Размеш. Пак същата кола като преди малко, стига бе, брат! Охо, бързия гаден букук! О, да, ти получи Мерцедеса. Мерцедеса разадно. Препоръчвам ти да отстъпиш, защото няма да се съобразявам с невъзможността на колата ми да завива. Или с твоята некадърност. Пергел гаден! За малко да изпусна контрол. Добре. Хвърчи напреде, ти мисля. Айде, нещо, няма смяна! Опова лъжичка. Си ти. Айде, карай! Далеч от мен, Василе! Няма! Аз съм сбавен човек! Аз съм недостижим за теб! Тос пък... Ти за кого се помисли, бе? Ама няма смяна, човек! Как да те настигна? Ти си... Съхвай! Тия завой са отвратителни. Да, знам. За моите кола. Ето смяна, да получиш буклук. Бурито! Бурито! О, бързо е, бързо е! Той е едно от бързите. Охо, какво е това? Забравих името на тази кола. Buffalo EVX. Е, сега ще видиш. Buffalo. Не, Buffalo. Какво получи ти? Това е електрическа мускул кола, което не знам как работи въобще. Давай, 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 давай. Мале, това е бързичко. Но няма топ спид, естествено. Мале, със 190 съм. Искам двигател с вътрешно горение да ми дадеш. Най-ни готова електрически. Даде ли? Това е, да, даде ми, ама е... Аааа, аз се наиграх! Даде ми ануса.
Супер, ама аз съм зръмпо. Ануса в Урануса. Няма как да те настигна. А къде е края на това състезание? 20 чекпоинта. Да, няма как да ме настигнеш, ама го правиш! А той се удари. Не съм се ударил, тъпя стъл просто не се счупи директно. Защо Урануса е бърз колкото ван? Защо? Защо ме настигаш? Защо Реч. Това се обръща, бе? Ей, човек, да те бях настигнал! Дай ми някакъв бърз автомобил. Окей, не е бързо, но не е бавно. Е, да, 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 да! Някой те настига тебе обаче. Ви ще ме настигне. Аз си чекпоинта изтървах. Аз си чекпоинта изтървах, защото това няма спирачка. Мале, мале. Еми аз се боря за третото място, като гледам. Явно това е положението. То, е, то, ама ти си... Братле! Ти го завъртя, май. Да, удари го, защото си взех завоя. Леле, човек, тук е на, за малко на пресечката да се ударя. Леле, то се опита да ме убие! Ей, да те беше убил. Това е бошка, извинявай се. Знам, че не го направи нарочно, просто съм първи и си ядосах. Брат, карах срещу останалите, ти ме настигаш, ей, далеч! Няма, далеч съм, не бой се. Ако ми дадеш букук. Такси ми даде! Добре, има надежда за нас. Ама, давай, има да един завой имам. Как завой, бе? Един завой. За финиша ли? Да, финиширам. Уинки, брат! Не! Как го направи? Не може да направя този завой, бе, зле! То се удари, Не бах ти за пъхтялото го взех този завой, леле, добре. Пича! Пич искаше да ме удари да вземе второто място и аз набих спирачка и той се удари сам. Айде, втори съм! И всяко състезание, на което аз съм първи, ще си втори или какво? Еми, не знам, май, май. Така. Какво така? Аз съм в средата горе-долу. Ти си малко пред мен. Мале, отнесеха жената. Разбира се. Отнесохая, няма повече живот за нея. Има завой ли, бе? Дига ми пускахте слипстрим. Някой се прекина. Фу, стара, бе! Аз се седя малко по-назад и не се опитвам да изляза на черна позиция, за да имам слипстрим от тия. За която ми трябва. Просто... Панах муцаката как да карам в слипа им без да ме убиват. Хайде сега се засилвам. И ми даде на мене най-доброто, май. Значи, тук тия завои има ли значение дали си с най-доброто? Малко, гледам, няма. Трябва ти мотор тук, не кола. Да, ето го, Филип излиза с мотор и той се удари в дърво. Тук добре, че няма контакт, защото сега излизах срещу всички ви и ще да умра. Е, това трябваше да е контактно точно. Да, Филип, да, това как... ще да е интересно да е контакт. Борба за оцеляване щеше да е. Аз го карах преди 2 секунди. Аре миналото състезание за финала. Или преди финала, малко не помня, ама го карах. Кригер! Кригерче! Ух, майко. Кога не съм карал Кригер? Дай му... Ти го изкара, че ще се справиш да го караш. Не знаеш, че е труден. Е, карам си го перфектно. Сега ще завъртиш. Тос пък. Знаеш го и ти, и аз го знам. Всички го знаем. Настигам ви! Нали така се? Завърти се веднага. А, той е много кратка тази смяна. Аха! И защото е кратка ми даде тирбушон. А на мене ми даде ентати! А бе, да ти го набрам това ентати в съдбата, бе, брат. Не, сега в твоята съдба ще го набрам. Не, бе. Ела. Бегай от тука! Посмей да му пуснеш слипстрим, камион. Чакай, ще изчакам то да ми пусне слипстрим. Това ми изглеждаше като ха, не като ентати. Така, буст! Кажи, че има смяна тук. А този е с тайм атака. Има смяна след завоя. Yes. И този с тайм атаката получи буклук. Аз получих тайм атака! Хайде! Брат, ти шегуваш ли се? Ей! Получи бавно, е. Веднага. Каквото и да е бавно. Е, в началото получих. Получих половин кола! Половин кола. Получих половин кола! Разцепи на посредата! Как така, бе? Две гуми имам само, като мотор съм по-скоро. What the fuck? What the fuck, Дюмин, как се кара това? Монстър, какви си тия звуци от теб? Ами... Винсент! Винсент!
Как трябва да го карам това? Защо са добавили такова животно в играта? What the fuck? Еми, трябва да има и животни. Трябва, поне да го бяха направили на някаква по-бърза кола. Чай, аз минали с това по бордюр, брат, умирам. Ох, окей, връщай ме в нещо по-нормално. Така. Айде, добре, Wastelander е. Може да е по-зле. Моля, къв беше тоя чекпоинт? Махай се! Дънди крокодиле! Зави ми се свят! Брат, какви са тия завъртулки, бе? Тука някой може да се обърка и да изтърве чекпоинт, между другото. Ми да, точно това. Ти като го каза, един се обърка. Така, смяна! По-бърза! Пенумбра! По-бърза! Това не е бързо, защо на него му даде по-бързо? Той е по-напред от мен! Не знам къде съм аз. Аз съм вече под моста. Говоря за тебе дори, говоря за това дете на 6-та позиция. Ти на коя си, бе? 7-ми. Аз покавам само пълни неща. Така. Няма ли да получа нещо бързо днес? Съм на магистралата. Вторият още не е там. Бърза кола, не мога да повярвам. Ти наближаваш и финала. Ами, не мога да видя колко чекпоинта ми остават. 10 чекпоинта. Значи наближаваш. Елиджи! Аз скоро се задържа топ 5. Чакай, аз какво казах, Елиджи? Елиджи! Айде, Нисана. Мале, ти си много напред. Аз съм на бързите прави. Камион до края няма да те хване никой. Аз карах камион вече. И пак си толкова напред. Леле, мале, Василе. Изсъхни с твоите курми, тайм атаки и всичко, дет получи. 3 чекпоинта, финише, право напреде! Айде! Искам да взема още една позиция. А тия мотористи, какво правят тука, бе, брат? Еми, финиш лайн! Втора победа! Хайде, трети съм! Ей, съсипване, съсипване. Киро се е скрил. Браво, аз. Чакай, маше са втори! Давай! Така, гледай сега, обиколката ще бъде около езерото, почти съм сигурен. Гледай са. Май не позна. Около реката пак става. Каква около реката? Ти минаваш само веднъж около нея и после няма да я видиш. Нито обикаляш езерето, нито реката. Обикаляш... Аз не знам какво обикаляш, нещо обикаляш. Ауч. Ох, това е контактно и сега някой ако седи назад. Нали взе тайпан? Да бе! Така. И тук, мале. Всички са с тайпани, никой не се е излагал. Ей, да ми даде един мотор в началото, нещо опресорче. Да бе, опресор ще ти даде, няма да получиш никога опресор. Що не? Мале! Understeernах. Изпреварват ме, не ми е готино. Да, и на мен не ми е готино. Какво ми изпревариха, за да се забият всички? Очаквах да се кара по-добре, не съм го карал отдавна. О, тайпана се кара перфектно. Астерол. Моля ви се не ме шибайте, Добре. А това ти ли си бе, монстре? Не, аз съм първи, кой друг може да е. Добре. Не бе! Ще те сецна без да искам! Това ми беше цата да те стресна. Е! Не, най-много ти да се стреснеш като те блъсна без да искам! Ей! Тука сега ще стане кълбалък. Алекс, чо? Къде е смяната, бе, брат? Какво сме направили изтребителна формация, бе, брат? Не знам. Ама аз малко забавих, за да не ме изшиват. Леле, леле! Отзад идва! Не клон ван, бе! Не клон ван, бе! Ескей ван! Бегай от тука, бе! С стрим! Ескей, вика, това е все едно. Ескей, къде ви я кей? Да, да е, също. И сега ще ме изшиват. Да, изшибаха ме. Леза, какво това трябваше да ми пардочи отзаде? Чакай. Изпуснах и чекпоинта! Абе, бошка, бе! Заобиколи ме просто! Остава се... ядоса. Като не вижда, че съм спрял... По кук! Брио, олеле, олеле, олеле. Ма те нарочно се едно, как ми видя, че съм се завъртял, ме удрят.
Да, нема да ти е сладко. Всеки ще се удари в мене вече. Точка. Ако Вой, искаш да ме видиш, ще се кюпеш мен. Крило направо ще излетя, брат. Чувствам се като самолет Боинг. Къде е смяната? Далеч. Христо, не ми звънкай. А, бибиткай. Звънкай. О, не. А те го удариха, Христо. Дай, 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 дай. Айде, ами, малка чусте нурчице. Какво получи, бе? Нещо е изключително бавно. Не знам как да получавам, като съм толкова назад. Моето е... средно, но е трудно за управление. Много трудно за управление е моето. Смяна. Е, сега ще го избучам, тук няма да играеш, бе. Факшън, стига, бе. Това получи супер кола. Този е с триколка, бошката. Ма и тя зад мене също се опитват да ме удрят. Добре, аз ще си играя тук на сумо вас. Така... първия се удари! Ти се състезавай. Първия се удари... Славе. Той не знам какво кара между другото. Станиславе! Виждам смяната вече. Ще видиш ти какво ще се случи. Бошка, карай братле, не ми помагай! Състезавай си се! О! Къде е? Ей, добре, бързо какво ми даде. Моторо! Моторо! Ама ти на кой трансформер си? Ние сме на следващия! Да, съм на много заден трансформер, аз нали ти казах. Ей, тоя мотор нещо не е много бърз тука, бе. Съжалявам, брате, няма как да не ми даде рамп колайдър на те потъм отзад. Няма мисля. Айде, бе, мале! Аз трябва да следя далеч от... Ще изстрелям малката количка. Оп! Алексчо ме притеснява. Не, смяната, искам още. Бе, брат, дами, някакви много посредствени неща, бе! Ай, Димов. С голф количка ми, като си се кръстиш, така голф количка ще караш. Смяна, е, която е изключително важна, защото ще остана доста дълго време с нея, май. Ей, завъртях се. Стига, бе! Май, ти шести ли? Ама ти си трети. Трети съм, обаче мотора при вземането на чекпойнта им е завъртя, не знам защо. Сентинел съм. Интересно. Бърз съм, бърз съм. Защо стръгълва толкова много тука да карам? Той е буквално с поли и с круза. Газ, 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 газ. Те са с по-бавни коли от моята. Ето е смяната, за която говориш ти. Не, не ми дава бързо. Просто не ми дава бързи неща. Еми... смяна. О, то пуча автобус! Юсемити. Брада, брат, стига ми дава факшъни, стига ми дава... Е, си убита, бе, брат. Дай ми нещо суперско. Порто. Първия... Леле, първия кара опресор! Бошката кара опресор, МК2. Първия опресор. Аз, а на мен ми дава факшън. Да. Ей, да изсъхнеш. А бошка, е бошка, ама бошката ми удари по едно време това състезание. Не е много наоч. Въй, къде отиде той човек? И че така не се влиза обратно в пистата, ако не искаш да ме удариш. Той се удари... Той си тръгна на някъде, той обърка пътя тотално. Сега кара... Blizzard. Аз какво ще получа, я да видим. Пак мотор! Искам да съм в топ 5. След тия неща, които получих... Само пето място оп, мога да ме задоволи. Оп, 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 оп. А, втория, защо ме настига? Втория, какво кара? Еми, защото е с нещо по-бързо сигурно от тебе. Патриот... А, не, това е 25-я, бе. Е, удари ме, брат! Бошката изпуска чекпоинта. Алекс, съжалявам, брата, ама ако те настига... Бошката изпуска че... Анди, бе! What the fuck, братле! 25-я ме блъсна, брат! Монстър тръг, бе, брат, бе. Тъп маршал! Монстър тръг за монстъра. Анди троли. Анди блъска всички, брат. Как да стане? Блъсна и бошката. Ужас. Да, виждам Анди, какво прави. Пак изпуска чек! Абе, дай ми служете го на ръбчето, бе! Ми го лепна ли на майната си? Така не се слагат чекпоинти, бе! Нали това е състезание, не е да караш по улицата! Ми го лепна батен, ако искат на луната! Спокойно, бе, чил! За втори път го изпускам, защото са го сложили като дебили, бе, брат! Не ми трябва да цепа един завой пост! Аз го научих и така. Аз опитвам да съкратя времето, защото то... Ако не съкратя, няма да ги настигна тя. Е, не. Е, не, няма да коментирам. Няма да коментирам какво направих аз. Как се случи това? Как се случи това? Защо не спря и не зави? Човек, цяло състезание карам безупречно. И... Гуртях бошката. Беше първи, удариха го черно и сега карай боксил.
Добре, добре, добре. Аз съм с бърза кола. Аз съм с мега бърз мотор. Тя се завъртяха тук, окей, ще взема две позиции направо. Ага, ще взема банан, ще взема. Дай, по-бързо е, брат. Дава ми нещо бързо, после ми дай нещо толкова посредствено, че си губа всичко, което съм направил. Остави ме да мина. И как да ги изпреваря тя без да умра, не разбирам. Така. Сега ще ми вземе май слипстрима тука. О, има смяна. Има още две смени до края. Аз съм напред последната. Да видим. Але, че... Не, те ударих нарочно, ти просто трябва парая! Да се летим! Ай, нека гърна животно! Няма да игра, брат! Е, бати простото! Монстъра днес е на... Ядосен режим. Това е на 50 000-та позиция, ме удари, докато бях втори. Еми... Как си бил втори, бе? Втори беше Алекс Чо. Не знам кой бях, значи. Аз съм мислил, че съм втори, защото то пишех две пред Алекс и после разбрах, че той е назад, леле. Еми, значи бях трети, няма значение. Не, брат, бе, тъпите! Е, такива трябва да ги бандат. Опаля, последен трансформ. Трябва да внимавам, че преди се завъртяхме лошо тук. Не, не, губе! Чакао, еми! Взимаме трета победа! Айде, мачкай! Ти не получаваш нищо, бавно. А, напротив. Както ви казах в началото, този епизод просто беше наистина безупречен. Можех да направя още една победа, ама нищо, живи и здрави. 3 са напълно достатъчни. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.